При правене на прегледа движенията не трябва да са резки, а с дишането се работи така. При вдишване дълбоко, главата леко се завърта наляво. После, при издишване до край, главата се извърта надясно. После, без да се диша, главата се извива от дясното рамо до лявото и се връща в средата. При издишването се изхвърлят всички мисли и чувства, на които се прави преглед в момента. Да не се извива главата само с вратните мускули, а да се насочва с невидимите енергийни линии, които идват от средата на корема. Една от важните задачи при прегледа е да се склонят тези линии да излязат. Точно под пъпа се намира един много важен център на силата и всички движения на тялото, включително дишането, трябва да използват тази енергийна точка. Препоръчително е да се синхронизира ритъма на дишането с извиването на главата, така че двете заедно да притеглят невидимите енергийни линии от корема да се източат навън към безкрайността. Тези линии са част от лекото тяло, двойника. Ако се чудите дали тези линии са въображаеми или реални, знайте, че когато възприятието се разшири, нищо не е реално и нищо не е въображаемо. Има само възприятие.